Ето. Ето ни отново на гръцкото море. На едно от гръцките морета. Само бях чувал какво място е Керамоти. Керамоти е отправното място за фериботи за Тасос и плажа с най-голяма пясъчна ивица. Дълга, широка. И време на годината, в средата на август, се вижда колко гъсто заселена е. Значи, хора. Чадъри, които в повечето от случаите са празни и се заемат. Дори да си поръчаш едно фрапе. Виждаме чистата вода. Водата наистина е много чиста. Има рибки. Малки дечица. Почваме да влизаме навътре. Бурно море. Много вълни. И какво виждаме отпред? Виждаме малък остров, който се намира преди остров Тасос. Ако обърнем малко по-на запад, можем да видим един ферибот, който плува към остров Тасос и привозва пътници и автомобили. Можем да отидем още по-надълго до него. Къде е ферибота? А сега почваме да влизаме навътре в бурното Бяло море. Чистичко. Виждаме чистичко. Водата е много чиста. Се вижда дъното. Дъното е с тук някоя друга малка мигичка натрошена. Времето е слънчево. Температурата е около 31 градуса. Слаб вятър, полъх от към юг и изток. Огромна пясъчна ивица. Плаж. Празен почти. Ето там има някакъв, който се прави на рибак. Ето е рибак, ето е къде е тук, някакъв водосъд. За някакъв пояс. Хората се къпят, той се лови риба. Право. Почвам да влизам навътре. Бях чувал за плиткия плаж на Керамоти и сега започвам да се убеждавам, че наистина е точно така. Вървя и крача като някаква блатна птица във водата и тя не стига едва до коленете. Ето къде са. Малко над коленете. Хайде. Обръщаме се отзад да видим на колко метра сме от брега. Метрите са около 40-50. Продължавам да влизам навътре. Правя вълни тук като някаква лодка. Влизам навътре. Така още влиза. А започва да става по-плитичко. Да. Ето тук на някакви си още 30-40 метра навътре виждаме една жена и едно дете на ужасна дълбочина. Ето виждате. Почти до коленете стига водата. Ето на какво разстояние е тя от... Ето от брега. Говорим за плитък плаж, топла вода, чисто. Спокойствие има. Ето пред мен. Никъде почти няма хора. Хайде да повървя още малко навътре. Не знам колко да бъде навътре. Но виждам, че някъде на около 30-40 метра ме чакат ученика. Ето сега водата не стига вече
до средата на Банския. Да. Дълбочина е голяма, опасно е. Продължава да бъде чиста водичката. Къде е? Спокойно, наистина спокойно. Който търси почивка на спокойствие, на безопасен плаж, чиста и топла вода, може да дойде тук наистина. И най-вероятно няма да се живее. А има толкова българи на плажа. Чудвам се, че не са го направили така, както в България. Поддържано, притъпкано, комерциализирано, с заплащане за всичко. Едва ли не само за въздуха и за водата не вземат пари. Значи, както казахме, влизам навътре. Влизам навътре, а дълбочината става по-малка. Къде ходи сигурно? Под коленете. Да. Ако се напълня, може да го изходи на разстоянието до близкия остров. Един добър пловец, като нищо може да го изплува и разстояние без да се обори. Може би и без да храня, да видим ферибот, ще запасва. Ферибот за Тасос Лименас. Такси са по 3 евро на възрастен. И на автомобил вземат, забележете, 16 евро, колата е по-къса от 5 метра. По-къса. Там разстоянието са, значи размера винаги има значение. Разстоянията се измерват на дължина. Смятам да се връщам вече. Тук вече водата застрашително започва да ми стига много надълбоко съм тук вече до кръста. Ето. Аз съм до кръста. Ще не се видим така и другите хора. Изобщо идилия. Брега почти не се вижда вече. И това е. Това, което аз го видях. И го записах, да може да го видите и вие, тия, които още не сте идвали. Желавам на всички приятен ден. Спокойствие, ако може да си го осигурите. Такова, каквото успях да си го направя аз.